Здравейте, мили деца! Днес съм решил да ви прочета приказката Работна мецала. Тя е написана от Леда Милева, която е дъщеря на Гео Милев. Надявам се да ви хареса, защото тя е наистина много, много хубава и ще ви допадне дори и за лека нощ. Не е дълга, не се притеснявайте, ще ви допадне. Така, започваме, мили деца. Работна мецала. Станала рано за рана нашата мецала. Съчки в гората събрала, огън висок си наклала. Та да направи чорбица, меца на своите личица. Сипала бобец и ето, скоро запяло котлето. Литнала пара нагоре, меца сама си говори. Сложих солта и пипера. Само къде да намеря стръкченце две ми родия, Козба да видите вие. Сетих се, кума Лисана е домакиня прибрана. Всички в гората я знаем, чакай да взема назаем. Меца с пантофи обута, тръгнала тъй за минута. Бързо, додето е време, стрък меродийка да вземе. Бързала меца, но спряла. Сивото зайче видяла. Жив ли си, здрав ли си, братко? Тя заприказвала сладко. Хапваш ли честичко зеле? Час или два отлетели. Ух, че ме саю за лиса. Бързам, отивам при лиса. Тръгнала меца, но тука чула калвача да чука. Слушай, другарю, от вчера мислих си да те намеря. От тъмно чукаш гората. Рано ми будиш децата. Ето, и ти ме за лиса. Бързам, отивам при лиса. А пък мечетата трички дълго играли самички. Ходили те на разходка, пуснали дървена лодка. Бистрото бързо клокоче, поточе, що през гората клокоче. Обедно слънце припеко, най-малкото реко. Време за ядене стана, няма я мама мецана. Няма ни кружка, ни дрянка, ох! Да полегнем на сянка. Меца в той време поплатне, спряла две сврачета гладни. Крясък дочувах тадява, вие ли вдигахте врява? А, да ви питам и още. Спахте ли в бурята с нощи? После решила да мине меца край свои роднини. Първо се спряла при Ешко. Чух, че настинал си тежко. Имал си кашлица, хрема. Чуй, аспирини да вземаш. Чай си свари от тинтяла. Топъл го пи, да те сгрява. Ух, че ме Ешко за лиса,
с Богом отивам при лиса. Спряла се меца за малко и при комеца си. Жалко! Пак ти съдрали кожуха. Приказки разни се чуха. Уж си се вмъкнал в кошара, а те натупал овчаря. Ех, че ме вълчо за лиса! Бързам, отивам при лиса. Чук-чук! А в тази хралупа, лешници, кой ли си хрупа? Ти ли си тук, рунтавелке? Ти ли си тук, хубавелке? Трупай, събирай, да има. Скоро ще дойде и зима. Ах, че ме сестро за лиса. С Богом, отивам при лиса. Тук, там, мецана поспряла. Ей, месечинка изгря. Светнали ясни звездици, млъкнали горските птици. Бре, що ли става чорбата? Как ли са гладни децата? Може без тръг ми родия, чакай, назад да залия. Хукнала меца, мецана веднага, хукнала меца да бяга. В тъмното потна се връща, спира пред своята къща. Гледа, извряла чорбата. Гладни заспали децата. Пустата меца мецана стана за смях из Балкана. Това е приказката, мили деца, за работна мецана. Надявам се тя да ви е харесала и с нея ви пожелавам лека нощ. Чао!